Бастуй. Потребитель на Ютуба. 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 Днеска ще цъкаме с един Басто. Двама... Качка е Майнкрафт баш цигания. Баш манго. Ще бъдем двамата, ще се разделим Skywars. В 85-я милионен популярен сървър в света. Ще цъкаме. С нощи имаше 27, сега си има 28 човека. Така. Ютуба. Мултиплеер, предполагам, трябва да цъкнем, не съм сигурен, ама сигурно, така. Запиши го. Ютуба. Ти просто не си го записал. Беше отдолу. Така. Нямаш право да говориш такива глупости в Ютуба. Ти по-ще ми кажеш. В Ютуба мога говоря, когато искам особено Ютуба. Кубекрафт. Ютуба. Ютуба. Опа, най-популярен сървър, той се цъка по няколко пъти, нали? Че е популярен с 28 милиона човека. Не, колко лаги момче. Но, Ютуба. Ето го Ютуба. Има 18 536 човека в Ютуба. Не знаеш, че има 18 милиона. Това няма сървър с толкова играчи никой. О, баш съм банът от този сървър. Върна съм банът. Антикновбак. Кое е това кновбак? Ама га, съм банят, че имам кновбак. И то мече има кновбак. Кажеш, не мой игра в най-зай сървър. Бата в майката, в Ютуба не мой игра. Ще играем в The Hive, че той е хубав, любимия ни сървър. Ще играем във втория ни милионен сървър с 5 милиона 5834 в Ютуба. Ютуба. Това не е популярно да няма хора на тия Hypixel. Това са пълни. После Ще гледате колко лаги, момче, не мога мърдам. После накрая изградката, която нали аз ще играя, трябва да я снимаш, защото тя също е много готина. Ютуба! Преходи да влезеш. Джихадист. Чакай. Отиди някъде друга. Джихадист. Ютуба! Браво, Ютуба! Гледай цяко става. Не му бутва. Това е хак. Така, да, пускам на милион хака. Сакура. Сакура цъкам. Вотер за Сакура. Цъкни ли пак? Сакура. Добре, ти вече си вод. Сакура бе да Ама ще играете на балон. Певълс. Предполагам, като вижте лог Доди. Така се казва Доди. Ютуба. Не, казва се Иван. Аз съм Цветан, само че него му викат Доди. Доди си е Доди, мълчи. Понеже... Кои всички ми викат Доди и фамилията ми е Додо. Да. Доди, птица Додо. Ютуба. Това е надолу, близо. Падам от тук. Да, Леса. Туп! Ако питате кой е този сървър, това е сървърът The Hive. Ще има IP под описанието. В описанието. Под клипа става, но не и под описанието. Ютуба. И като играете в този сървър, чупете диаманти. Защото ви дава сетове, както виждате. Да, Ето, сега ще ви кажа. Ето диаманта. Чупиме го. Ето веднага до майката. Тя може да Айрон и чупете айрон, диаманти и внимавайте с... Ох, те ще видят клипа. И внимавайте с криперите от златото. Да, от златото по някой път се падат крипери. Доди обича да чупи злато, си разпарва дупката. Ето, гледай сега. Няма да изле крипер, но се надяваме да изле. Крипер! Губи избуташ. Айрон. Баха, първи път ми изле крипер, бати мангалите. Снимаш за Ютуба. Ютуба! Много чест да е. Любимото ми. Ютуба. Дрогера на Доди. Дрогера. Така едно. Нямаш дори меч, брат, снят. Няма такова. Бия с дървото това. Айрон пропусна. Това като чупите ви дават таковата. В средата нека е там в центъра, онова е център, предполагам. Не чупете редстоун и рудата... Те ще чупат когато искат. Лапис, не. По-добре да не ги... Това ви маха сърце и ви дава сърца. Всеки път различно. Ютуба! Пайджина! Ти си... Ексей хакер. Служи си каската, ще да дойдат да те избият. Добре, ще ги слова. Мина от мене. Не знае, че е каска. Време се катериме по бейра. Не заплащат от каската ти. Той е дългото суши. Не, шепс. Ютуба! Може си направиш стрелива Ютуба. Аз първо лък си направя. Пайджина колко имам. Знаеш, пайджина, охо! Те може да дадеш един на мен, дето не Тук ще му падна. Защото си прост. Той излезе крипъра в тях. Ютуба! Има чест на дървото. Това е нормално да има чест на дървото. Друга да мислиш. Що чак сега го видя? Що чак сега го видя? Мало дойде още една твоите. Ще ми флинта, джихадист. Джихадист, Донен. Майка ти да е бакой такъв. Ютуба!
Хайф. Така. Се редуваме, аз съм Доди, тук пише. Иван Долна Доди. Ладно, едно тук пише Доди. Ако съм оцелил. И се редуваме с моя джихадист, такъв Цветан. Ютубър. Анонимс, такъв ютубър. Има и Сакура. Има го Сакура. Избираме Сакура. Имаше фестив. Верно ли бе? Не бе, баунс. Кам лъжа, бати бастун. Бастун. Това че пак е готов. Така, За сега не виждам нищо готино в него. Аз ще виж. Меч. О, ютуба. Но то само меч ще е готино. То ми лаги бе, ютуба. Еми, като снимаш, брати, по някакви подлаги начини на Но, другите няма ли? потребителите, дето ще гледат това толкова много ще и лаги. Не, няма ли го. Да. Така. Бата в грозен чез, бе. Нали? Това тъче пак много, само вече никой. 4 пръчки. И пише 4. Колко грозно пише. 4. Да, много шибан тещер пак. Бата в грозен тещер. Смее го набързо. Може, моля се. Можеш. Опция. Ресурс пак. Бе, те в моля. Ютуба. Да режи по-бързо. Аджба, Костанаби. Милаги би. Сега ще дойде. И тук сме отново потребители на YouTube. С малко забавяне, понеже... Заби. Заради ще пака. Меч. Имаш 6 пред слайдо. Сетих се. И така. Не ще излезе крипър. Няма да иде. Маки. Няма да. Значи, сме си гащите, имаш айрон гащи. Пак да ви кажа. То ще е да умре. Пак да ви кажа, чупете злато излизат крипъри понякога, да знаете, препредим диаманти, айрон, чупете, защото излизат стрели, наречни почти. Ето сега ще видим този, наречем може да някой диамант. Или флинт. За чест има диаманти. И така, хора, сега аз ще ви обясня, докато той играе, какво е Ето, гледайте. играта Skywars. Ютуба! Значи играта Skywars се пускат ви... Млък не всички знаят да... брат, не всички знаят. Чити. Айде, добре. Ютуба! Shit, motherfucker. Shit, motherfucker. И бати якото. Тия хора диамантни сетове знаят, че съществува. Не знам, а трябва да тръгнеш да купаеш. Да, да се Аз не да купаеш. Говори сте не биеш. бегам. Говори, ама не е готово. Тук няма нищо вече. Моя вече в центъра видя. Принципно каста долу, сега ще ви покажа нещо. Ние просто така си играем с бафера. Сега ще ви покажа нещо, да си знаете. Така, ето като сте, вижте, може да чупите надолу и ще излезе нещо. Ето излиза, продължава да излизат. Да ви обясня да знаете само. Чупите и ще излизат още. Диаманти особено излизат. Така, сега на къде стоим? Ето след сигурно обича пирки. Още имам в Ракетите. Айрон. Дори на дупката. Да спорим малко дупката, но нямаме тинти да гоя. Аз чилам моя съсед да пие Рикия. И Рикия. Кам. Аре. Това са Додов тактики. Да. Сега на това на клипър само ще излиза уния кръг само. Да, нещо, което излиза. Ютуба. Сега вече няма да излизат. И бата в бастуна. Ето, май той умре. Ме ти умре, бастун такъв. Така, ютуба сега ще играе моя фъра. И той ще говори. Джихадист. Така. Сега, то няма свободни лобита. Бачма. Кама бих така мазал. Фестив. Верно ти имаш фестивал. Това е бавка направа, бе. На тебе хубаво нещо не трябва да ти се дава. Винаги ги бием фестивал. Той на Сакура ги биха, но... Умирам. Много съм зле на паркур. Ето е много народа, много нещо. Фестив.
Ба, Део, кай ми спа на фести, ще ги разби всичките. Ето, мапа фестив, затова е любим на Доди. Да. Има доста хубави. Мама, ти, да спориш дупката. О, значи този епизод ще се копаем, че. Те е бъбъгъза. Аз взех ли някаква броня? Не. Така. И още едно. Доди, не искаме да разбираме такива неща. Отте, не. Да беше нещо хубаво, добре. Да ма често. Това си между нас по потребители ютуба. Лични. Първезни. За съжаление, Доди гей малко. Дойдеш от то. Какво, ба? Ба, много сме се намреш тук, човек. Да, аз съм едва в началото на развитието си в Майнкрафт. Това клип ще спря на 7-та минута, съм сигурен. Кое бе, момче, няма късно това. Давай спират на 10-та минута, бадникам. Това е много тъпо направено. Не знам. Трябва да се регистрирам там. Така че гледай по-бързо играеш. Пай да огасна по време на клипа. Нема да се очудиш. Аре, бастуни, яла ти би! Ти сама ще и така, я ти в устата. Да видим нещо хубаво пак така за копане. Еми, така. Да, ти имаш голям късмет, да. Ти си на фестив, не е честно. Тръгай да копаш някъде, басун такъв. Да копа, нямаш проблем, че... Не, да бегаш някъде. Е. Там търсиш пажина. Басун. Гледай, бе! Какъв си го френ? Това за първи път се получава така. Побираме си пайчината. Флинт. Имаме флинта. Така. Химотте ме. Не виждам мерника. Аджва! Много си крива. Много човек. Не виждам мерника. А що го виждам? Ти го виждаш. Аз трябва да кажа къде ми падна, момче. Чакай само да си оправя инвентурито. Просто строи пътя. Чакай, бе, ти джихадист. Инвентури, пак ще убият. Едеш. Гъза. Вие шуи. Нямаш право да пцуваш. Надеш отдъл. Сега едно казах пцувай на воля. Ютуба! Ютуба има TNT. Ютуба има TNT. Ма, ти гледам ли го време? Що? Тут трябва да ти още някъде. Ютуба има TNT. Аз нищо не знам. Имаш след си играви. Сега, брат, сега пуша. Днеска съм в почивка. И аз така да го има, няма пари. Нема пари за цигари. Бати цигани са си, Доди. Ютуба. Кай е тук, пар? Кой ме смее да вика от Додови? Ти помълчи. Но сега се голът. Няма братва ти, не знам кой вика. Секирата на... Не те кеф да имаш дърво. Ютуба. Отива сега да пиеш реки. Ма той може да не пие рекия. Ще го пише призина. Може да не е пиянската. Ще купи сочето 10. Не взема 10 сочета като последния път. 10 сочето 10. Купуваме с този мангал, баш мангал. И една кутия с цигари. Отиваме да пием сокчета. Ичка. Не сме безгрешни, не сме истински. Сега запалкам, Джо. Браво. Аз съм Цветан тактики. Добре, че ги видя от мен. Да знаеш. Ти преди история ще правя линията гътаха, бе. Преди едно време. Не знам колко ми остава. Малко. Гледай колко днес чупава. Значи купи на пари само ти трябва каска и крака. То не е имало никой тука. Чим, че. Да гледаш като някой. Сега ще има баш копане. Баш мангал. Баш мангал, кой ще ми дадеш ти? Нищо няма тя. Какво е? През 5 блока отива, там вземеш айтем. Доди, аз играя с твоите како е, брат. Те попадат през повече от 5 блока. Да. Знаете